Здравейте! Защо е препоръчително да приемем алоe вера гел с коприва? На първо място, гела с коприва прочиства нашия организъм от шлаки и токсини. На второ място, подобрява метаболизма. На трето място, киселността, когато приемаме алоe вера, намалява. И на четвърто място, подобрява имунната ни система. Всъщност този гел, алоe с коприва, е подходящ за хора, които имат автоимунни заболявания, хора с високо кръвно, хора, които имат кожни проблеми. Много често хората с кожни проблеми, примерно акне, разчитат на продукти, които са за външна употреба, като различни кремови и тоници, но всъщност проблема се корени много по-надълбоко. За да разрешим тези проблеми, ние трябва да прочистим нашия организъм. И именно това е алоето, което ни помага да подобрим своя външен вид. Защото акнето не е само проблем, който е физически, но то много често засяга и психиката на хората, които са засегнати от този проблем. Още повече, че в тинейджърска възраст възниква. Хората в по-напреднала възраст също не са застраховани, но най-вече при тинейджърите, което до голяма степен води до влошаване на тяхното самочувствие и на социалните им контакти.